Ако сайтът ти не води нови клиенти, значи нещо не е наред. Най-често причината е проста. Сайтът ти изобщо не излиза в Google под думите, които хората реално търсят. Въпросът е как разбираш кои са тези думи. Най-лесният вариант е да шпионираш конкуренцията. Направи си безплатен акаунт в Google Ads. След като влезеш, горе в менюто натисни Tools and Settings и избери Keyword Planner. Вземи адреса на сайт на твой конкурент, постави го в полето и натисни Get Results. Google ще ти покаже списък с ключови думи, свързани с този сайт. Колко често се търсят и колко е голяма конкуренцията за тях. Избери думите, които имат смисъл за твоят бизнес. Запази си списъка и започни да правиш съдържание в сайта си, използвайки точно тези думи. Така сайтът ти започва да се появява, когато хората ги търсят в Google. А това е един от най-простите начини да докараш повече клиенти към сайта си.